Много българи живеят в чужбина, както и аз самата вече 12 години. Но има от нас хора, които се хвалят колко пари са изкарали, какъв луксозен живот живеят. Да, обаче задавали ли сте си въпроса с цената на какво? От какво сте се лишили, за да изкарате тези пари? Защото всеки един от нас е платил доста голяма цена. Прескъпо. Някои не са успяли да погребат родителите си, други са разделени с децата си. Има страшно много причини. А замисляли ли сте се, ако имахте друга възможност, която да не ви разделя с родината ви, с децата ви, с родителите ви, с приятелите ви и с всичко, което ви е любимо? Аз да. И точно поради тази причина се захванах с мрежовия маркетинг. Когато започнах в декември месец с мрежовият маркетинг, аз си нямах на идея за този бизнес. Но благодарение на партньорството с LR Health and Beauty, аз получих система, която ме обучава, вкараме в нещата, които трябва да знам, научиме да се развивам като човек, да откривам нови възможности за мене и в същото време ми даде шанс да се завърна при детето ми, защото детето ми живее в България. Аз изкупих най-хубавите години от детството на моето дете. Да, ходя си често. Да, и тя идва тук. Но друго е да си със семейството ти, в родината ти и в същото време да си финансово независим. Така че сигурна съм, че всеки ще се препознае или повече от 90% ще се препознаят в мен. Ако и ти искаш да разбереш как можеш да се развиваш без шеф в мрежовият маркетинг, можеш да ми зададеш този въпрос. Ще ти помогна с удоволствие. Не рискуваш нищо, получаваш обучителна система, добри партньори, които винаги са отзивчиви към теб и винаги ще ти помогнат за това, което не знаеш. Промени живота си. И най-важното, пребери се в родината си и през семейството си и бъди независим. Не бъди роб в чуждите държави.